Всегда ныне и присно во веки веков. Амин. Святый Боже, святый крепкий, сте бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, сте бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, сте бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Амин. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, владыко, прости беззаконие наше. Святый, пусти, исцели немощи наши, и Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Амин. Отче наш, иже се на небесех, да стице името да пред царството, да бъде воля Твоя на се земли. Хлеб нашим православным християн, сте молящих се с нами, и всем православным християн, и сохрани их на многое и благое лето, многое лето, многое лето, За много години желая живот, здраве и спасение и нека Бог със силата на своя честен и животворящ кръст, под знакът на който сме тази седмица, защото на 14, както знаете, беше кръстов ден и цяла седмица след това се чества въздвижението на честният кръст Господен. Нека със силата на честния и животворящ кръст да закриля и пази от всякакви беди и напасти и когато ходите на лов да се връщате преди всичко живи и здрави, а ако даде Господ и слука, още по-добре.